И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Велтрикс и днес имам още едно клипче на този сървър готиния, Blazecraft. И сега ще видите едно много готино нещо. Аз съм ютубър! Много се кефя. Чакай малко. Да слуша бронята. Ето го тук онара. С някаква дървена братва на един омак. Чакай малко. И на В си... Чакай малко. Той му готилата. Не, чакайте малко. Херт. О, е! Много годин. И така. Адрю. Това много ме нерви. Защото вчера му дам тия айтеми да го защитя пред тония Риго някакъв плейс, дето е хак, че някакво такова тъпо. На един удар дето ме би. Ей, с тая броня бях. Ето точно с тази броня бях. И на един удар ме уби оня. Чакай сега, къде е туз? Мазното хакче. И те. Чакайте да му видя инвентара. Я. Точка съм. Ага. Лък. Добре. И така. Айде да го потребя малко. Добре. То разберете ли сега къде? Имаше един сървър, дето като биеш един човек и веднага му пада главата. И бях богат. Че? Оп. Хубаво, той няма ли да спре ми спами? Извините. Просто леко настина. И сега ще ви покажа една щохоме, както вчера го видяхте. Това е Адрю. Ето ни го хомето. Другото хоме. Ще се взема полшанки. Замеле, абе, я си гледа работа, ще те. Сега ще ви покажа Warp ND. Ето го Warp ND. Както виждате. Просто си хабя бронята и не искам да се би. Ох, как го уби. Не, аз няма се бия. Адрю. И така ти виждате. Купил сърца. Не, няма ги взимам, не. Ай, дай Боже, кажем там. Да се радвам. О, да.
Да. Ханс Йолоу. И... да отидем на спана. И аз мисля да правя някой ден такова клипче, дето да... дето да... кажа там да копая някакви такива глупости. И... мисля това да е за епизода. Надявам се да ви е харесало. Дайте положителен вод за клипа и чао.